Знаете ли как се живее с 300 лева или с 330, дори с 900 лева? Не може, господа! Българските пенсионери мизерстват. Те са най-бедните в Европа. Не ви ли е неудобно да кажете, че няма пари? Чух госпожа Сачева преди 2 дена, че каза, че няма пари. За всичко друго имате пари. Милиончетата да си ги сложите в субсидията имате, а нямате пари за българските пенсионери. Ще намерите. Ще намерите, има в фискалния ви резерв пари. Само преди 10 минути вие гласувахте да си запазите субсидията, нали така? Значи да отнесохте от 9 дерета вода, за да докажете, че трябва да имате милиончета във вашата субсидия. А сега за българските пенсионери няма пари. Така ли?